И здравейте хора, аз съм Фраксман БГ, с мен е Dark Noob BG. Undertaker, Glockball 3000 и днес ще играем The Higher Lower Game. Да. Така. Да. Фраксман BG ще играе по нещо. Само моли. Сега... О! The Lion King Inter Milan. Higher? Yes! Хипстър, какво е? Хипи. Хипстър. Не знам. Интер Милан, Lower. О! Какво? Ето го Glockball 3000. Здравейте хора. Така, Пабло Пикасо, Reddit. Мани, 11 милиона, what the fuck? Трябва да видиш Фейсбук колко. Много повече. 63. И 8. Хайер, what the fuck? Пак ли сбърка? Какво е Ауди? Ауди. Ауди. Я. Ауди. Пас не знам. Я пиши хайер. По-малко. Казах ти хайер, бе. Я дай сега. Ето сега Noob Undertaker. Сега. О! Йохансон, бе! Йоханс. Фак. То си заби глава. Да. Red Bull. Абе, Пок да никой не го знае, така че е по-малко. По-голямо. Много ясно. What the fuck? Тилър. Тайлър. Тайл. Хайер. Преде. Нула. Я сега. Днес ще снимаме на Нубове FC. Нали? Fuck you. Ето вижте сега топката, с която ще снимаме на Нубове FC. На Реал Мадрид. Май, дай я за пръв път. Чакай последно. Needs deforestation. Lower. Higher. Определено хайер. Това на космосата. Тортир. По-ниско. По-добре. Окей. Това е по-високо. Защото е фестивал. What? Дай се пръв път. Така. Ето и Фраксман БГ. Формула 1, разбираш ли, че е по-високо? Формула 1 солитар. Lower. Не! What the fuck? Какво е солитар колко? 7 милиона. Volkswagen или Welder? Volkswagen. Welder или High Fever? High Fever. High Fever Вече е. мога да качвам по-дълги клипчета. Как? Beauty Salon или High... Beauty Salon. Не е Beauty Salon. Качих едно 16 минути. Значи мога да качвам вече по 20 минути. Окей, Reddit е 16 милиона нещо от Америка, не видях какво. Kurt Angel е по-ниско от Reddit. Защо Kurt Angel? Пак ли загуби? Не. Тук този стадион на слънце е много гадно. Нали? Аз тъкат прескачките жалко. Чайна Мобиле или Джо Фрейзер? Чайна Мобил. Не. Знаеш. Може да си напълниш там водата. Скайп или Хамонт? Скайп. 24 милиона. Елтън Джон е по-голям. Робърт Де Ниро е много по-голям от Елтън Джон. Джо Фрейз по-малко. Animal Rights по-голямо. Еми той сложа пръскачите. Family Guy или Famine? Family Guy. Байер или Family Guy? Family Guy.
шишета е такава вода, студена. Мали, ти си. Защо? Дай да пия. Тая е студена. Дай да пия. Колко мразно. Я след малко по-отворим да е на шишета. Кока-кола. Please, support me. Там изтъркаха в чебешира. Не. Пак ще слагат каквото. Алгерия? Алжир? Не, какво е това? Алгерия. Или Джими Хендрикс. Да. 550 хиляди. Има хора. Джурасик парк е по-голям. Има хора. Колко била пак? 1 милион и 220. Дафи Дък. Малко. По-голяма? Казах ти. Е, от мене, бе, мокра си. Избаня ли се? Май така се казва. Целио съм мокър. Оди на паскачка да си избани. Хонг-Конг или дентист? Ти от не искаш Колко? на прескачката? А? Ти от не искаш на прескачката? Дентист или трансгендер? Трансгендер. О, равни са. Да. Бивър Стейдион е по-малко, разбираш. И го изгубих. 83 милиона. Каквите 83 Да, милиона? бе, 820. Там някъде. Ау, тай чито е по-голямо. Бега от мене, бе! Да ти ли е по-удобно? Дере, трябваше да каснем него те шишета. А, Юко. без паскачки. Не, Иско. Искаш ли после да ходим да вземем по едно шише от тея да ги напълним? От кое? Да те там шишета. Оти? Къде е? Ето тук бе. Оти. М? Оти от театър. Добре, хора, мисля това да бъде за този клип. Колко е? 6,59. One Direction е много по-голямо. 4 милиона. Уранус по-малко. А знаеш ли, че за месец? Маля, виж къде служиха паскачката. Какво викаш? Виж къде служиха паскачката. Не ти какво викаш? Знаеш, ще играме на етала там врата. Да, бе, да. Няма играме. А, така. Ще ви кажа, че се мокриме на праскачките и това. Това е по-бол. Искаш ли гога? Сега не, нека се ма напия. И аз сме им докато ги са тук. По-добре, давай. Искаш ли? Абе, кое е по-голямо? Вагина или медитация? Медитация? Вагината е 2 милиона. А. Смятай. Вагина! Значи по-малко е медитация. Да. Окей, вагината е... Исус е много по-голяма. Памперс или Исус? Исус. Да. А, сега не. Памперс, хиджин, ксай джумпинг. Вижте, аз влизам на... Бате, аз влизам на ринга на кеш. Ксай джумпинг или памперси? Ксай джумпинг. Не, памперсите. Студена е водата, или? Идеално. Давай. Цеци. Цеци ли до тебе? Значи ти. Добре, че не поверисах ти. Аре, кой иска да ходим на прескачките? Добре, как можах да... Нищо. Айде, Юко, аре ти. А кой иска днеска на басейн да ходи? Аз. А, Ще питам, ли? айде. Аз ще хода. Къде? Нас няма ни пуснат, да. За какво? Не знам. Ние по-рано с Данилчо да сме в нашия. Да, Вашо. Нашио! Вашо. Няма да ми дадат. Дедо майче ми позволи, да. Това го питам, искаш. Ама Макс Фактор или... басейна на Лелинчо. А. То не го ли махнаха, бе? Кой иска от нашия? Добре. Не. Барт Симпсън е много по-голям. Не. От Германията? Айде на Германията, че ни пуснат всичките. Да. Не се знае нас дали ще ни пуснат. Дайте ни 6 лева и ще ходим. Не, за мен е 5. На Германията? Да. Не са ли 2? За мен са 5. А за тебе са 3. От 12 нагоре е 5. Поче кажеш, че си на 12. Той пак ще му искат 5. И да си на 12, пак ще искат 5. И сега ли се? Те си е 3 За всички са. Само без на мен. Абе, Гошко, да ти оди от вас вземи 11 лева и става работата.
чидаме на басейншите. Само че 8 ще вземем. 3 за мен и 5 за батко ти. Ти съм супер. Да. Айде ти роби, фати. Да. Ще искаш от дядо. Да. Да. Рамадан. Той ще ми даде. Да, наистина. Днеска ми е дал пари. Ми каже, че си ги изхарчил. Ето, ще заради това няма да ми даде. Тя си ги изхарчил. Добре, кой иска утре на басейн? Утре може. Айде, утре чидаме. Петра. На мен Добре. ми си ида днеска. И на мене, ама. Утре. Базе, ти можеш да ходиш днеска. Защо? Уредил си се гостата. Добре. Не искам никой друг да ми плаща, бе. О, троленки ли? Шизофрения. Да, А ловър. го, след малко на пръскач. Лавър. Това не е басейн. да. Water right. Защо? Наистина, ние моема и нашио. Ма е малък. Не знам тримата. Ще ни побере. Ще ни побере. Ама че се стесни. Я баща ми, брат ми и вуйчо ми се бе ме побрали. Да. Джокович или Citizen Kane? Джукович. Red Hot Chili Peppers или Cheesy Kane? Red Hot Chili Peppers. Да. Ние ядохме таки. Нещо летюх. Майко, какъв си? Го сгоре на пръскачки. Ага, ако ти вземеш те спа. Що викаш? Ага ти гората, бе. Окей, И се срам за хора, това това ще име. бъде за този епизод. Само трябва да свърша. Добре, няма ли умра вече? Ксай Джампинка е по-голям. Не. Добре, това ще бъде за този епизод. Така че, довиждане! Чао. Бъба.